Вече ми пистена бода болен. Бях болен, нали, минах през всичко, беше хубаво изживяване, няма, вече може да свърши. Няма нужда от повече да продължава. Ама то продължава! Добър ден, аз съм ваш любим или може би не толкова любим ютубър с запушен нос и днес ще правим Q&A видео, въпроси и отговори. Защо ще правим Q&A видео, защото не мога да направя никакво друго видео. Искам да отидем да снимем видео с поредната дюнер джиница, която пробваме и тестваме, всъщност втората реално, защото до сега беше само една, за да може да стане хубаво видео, за да може да гледате хубаво видео и за да може да имам извинение да се натъпча с мазен дюнер, но не мога да го направя, защото съм болен. Да, не сме се виждали в този канал от една седмица, защото реших да ви спестя подсмърчащи, кихащи и кашлящи видеа. Въпросите са от инстаграмът ми. Така че ще има линк долу в описанието за моя инстаграм, в който може да ме последвате. Първият въпрос е: продължаваш ли да тренираш и спазваш диети? Ако да, колко си свалил за този месец? Първото, което аз никога не съм спазвал диети, така че не спазвам диети. Това, което правя, е просто да не гледам, да ям в някакви нормални количества. Не се ограничавам от нищо, ям и нездравословна храна, ям и здравословна храна. Това, което гледаме, просто да не прекалявам с това, което ям, което и да е било то, а да ям в някакви нормални количества. Колко килограма съм свалил този месец, не знам, не съм се теглил, защото официално, реално спрях да свалям килограми, защото нямам повече смисъл. От януари месец до днешкашна дата. Януари месец бях 129 кг, имам видео за това, ако ви е интересно, някъде ще го сложа да го гледате между другото, но януари месец бях 129 кг, в момента съм 104-105 кг, нямам повече смисъл да свалям повече килограми, може би ще се напъна да видя дали мога да стана точно примерно 100 или да сваля под 100, но това е просто за да се направя експеримент отново с мене си, но теглото, на което се чувствам най-комфортно, е това, което съм в момента. Това, което трябва да се случи в момента, е да си закарам мързеливия задник в фитнеса и за да се постегна малко. Нали, хубаво е, че съм свалил някакви килограми, но е хубаво и да бъдат постегнати някакви мускули, но има време. Значи трите въпроса, които винаги ми се задават: защо почна да снимаш, как реши да се занимаваш с YouTube и кога мислиш да се отказваш от YouTube? Това са трите въпроса, които във всяко едно такова видео никога не се пропуска да се задават. Особено кога мислиш да се отказваш. Толкова ли съм ви писнал, бе? Защо трябва да се отказвам? Откъде да знам кога ще се отказвам? Никога няма да се отказвам. Ще ви досваждам завинаги. Следващия въпрос е въпрос, на който може би всички искаме да знаем отговора. И мисля, че това е жизнено важно за всички ни. То е: колко дюнери може да изядеш подред без да спираш? Угасна, така. Не съм пробвал, мисля, че рекорда ми за в момента е 2, но големи дюнера. Мисля, че това ще е интересен експеримент, който мога да направя. Така че, ако това видео събере 10 000 лайка, ще направя видео, в което ще се опитам да изям възможно най-много дюнери, докато припадна. Така че, сигурно ще е интересно. Лайкнете видеото. Така, един малко по-дълбок въпрос може би. Къде теглиш чертата между полезното и приятното в твоята професия? Сега, не съм сигурен, че разбирам този въпрос. Какво значи полезното и приятното? Колко време е, примерно, е полезно да седиш пред компютъра и да, примерно, или да снимаш или пък да правиш различни предизвикателства и колко е приятно, може би там е чертата между двете. Не мога да разбера въпроса и отговора ми няма. Ай, това няма много голямо значение, защото красотата на това, което аз правя, е, че аз правя буквално каквото си поискам, т.е. правя това, което ми е полезно и приятно, и в същото време това се харесва на някакви хора, което е големия феномен. Ако сте забелязали, в моя канал няма кой знае какви невероятни, нали, нереални видеа с пранкове или пък каквото и да е било, някакви от тия по-трендинг нещата, ям прадня за 24 часа, примерно. Аз обикалям София и се тъпча с дюнери. И това е нещо, което хората идват да гледат тук, което наистина е някакъв феномен, защото аз не правя нищо кой знае какво. Но това, което правя, е може би по-истинско от някои други неща, така че може би това сега нямам никаква идея. Така че полезно и приятно, все това.
ето този следващ въпрос е точен пример за това, което ви казах точно преди една секунда. Въпросът е защо правиш видеа, в които показваш как правиш топки от тиксо? Защото съм достатъчно луд, за да го направя. И вие, за да го гледате. Случвало ли ти се да имаш идея за клип, но после да се откажеш? Да, много. И основната причина заради това е или че нямам средствата да го направя, не само пари, или клипа най-вероятно ще завърши по-трагичен начин. Точно преди да се разбере, имах една идея, сега ще ви я кажа, някой може да ми открадне, но имах за идея да направя видео, в което 24 часа работя като доставчик на храна и всички пари, които изкарам, да бъдат дадени като бакшиш на друг доставчик, на който ще се обадя, за да ми донесе някаква храна и ще му дам примерно там, не знам, 100-200 лева, колкото изкарам за деня от това, че съм бил, нали, 24 часа един ден като доставчик, щях да му дам всичко на него като бакшиш. Това не се получи, защото явно е прекалено сложно, за да станеш доставчик за един ден. И така не се получи. За сега. Това е един така малко по-дълбок въпрос. А какво за теб е успял човек? Значи, без да разтакавам кой знае какви лукуми, за мен лично един човек е успял, когато може примерно след 50-60 години ти да седнеш и да кажеш, че няма нещо, за което да съжаляваш, че си направил или че по-скоро не си направил, защото за мен най-гадното нещо на света, което може да ми се случи, е това да искам да направя нещо, но да не го направя и след време да си чудя какво ще стане, ако това нещо съм го направил. Така че ако мога след 50 години да седна и да си кажа каквато и простотия да съм искал да направя, аз се направих, знам какво стана, някои простотии не бяха хубави за правене сигурно, други сигурно бяха, но със сигурност няма да има това съмнение и със сигурност ще бъдеш по-удовлетворен от себе си. Поне така сме смисъл. Как реши да отслабнеш? Бях дебел. Мисля, че това е добра причина, за да реша да отслабна. Какво всъщност правиш през свободното си време? От време на време играя някакви игри, което е много рядко вече, за съжаление. И сталквам хора в Инстаграм, както всеки един друг нормален човек. Гледам TikTok си до 5 сутринта, защото не мога да спя. Така че ако искате и вие да ме сталквате, както ви казах, Инстаграма ми е долу в описанието. Някога мислил ли си да се откажеш от тубата и да работиш по образованието си? Ами, аз направих обратното, аз се отказах от образованието си да работя по тубата. То май се подразбира това, но да. Учих 3 години за висше образование, което реших да прекъсна, защото беше мега скучно. Нямаше друга основна причина, нито ми беше трудно, нито ми беше кой знае колко скъпо или нещо такова. Нито съм имал някакви проблеми с учители и така нататък, защото учих задочно. Просто беше мега скучно и имах чувството, че си проплявам живота и времето в нещо, което ми е скучно. Да, в бъдеще може да ми помогне, но просто умирам от тъпотия. Затова реших да го зарежа и да правя нещо, което не ми е скучно, ми е много по-интересно. Де я знам, май стана. Как е с детска аудитория? Не знам това точно какъв въпрос трябва да бъде. Защото, да, нали, със сигурност една немалка част от аудиторията, не само моята, като цяло в YouTube, са деца. Нали, според зависи какво разбираш предвид под дете, но ако си под 18, нали, се водиш дете, така че да, една немалка част от аудиторията в YouTube са деца. Но как е с детска аудитория? Не е зле, май, да знам, вече е почти 7 години и се справям някак. Сега това е малко по-така неактуален въпрос, защото той е пост в Инстаграм, го пуснах преди една седмица, но ако беше се преместил във Фейсбук, мислил ли си дали аудиторията ти ще те гледа? То по-скоро въпросът трябва да е сега, като се премести във Фейсбук, дали аудиторията ще те гледа, ако не следите втория канал, където са гейминг нещата и бяха стримовете. Вече стримовете се местят официално във Facebook и дали аудиторията ще ме гледа, все още не съм много сигурен, защото първият стрим ще бъде на 1 юни,
Има лик до за Facebook страницата ми, между другото, ако искате да гледате стрима. А дали аудиторията ще гледа, нямам никаква идея. Това, което знам е, че деня преди и деня в който реших дали да обявя, че се места във Facebook и реално взех тогава и взех и решението. А в този ден, всъщност вечерта, цялата вечер не успях да спя въобще, защото стоях и гледах тавана и си мислих някакви работи. Но от това, което виждам до сега е, че хората го приемат това нещо сравнително добре и подкрепят това нещо, подкрепят това решение, което съм решил да взема. Сега дали ще гледат, то това зависи изцяло от мен. Ако трябва да бъда честен, ако стримът са интересни, ще гледат. Предполагам. Ако не са интересни, много ясно, че няма да гледат, но времето ще покаже. И може би последен въпрос, не съм много сигурен, какво промени в себе си през изминалата година? Предполагам, да, тази година ще е изминала, така че да. Какво промених в себе си? Най-вече и основно промених това, че станах по-малка част от себе си, с около 25 кг по-малка част от себе си. Това е, нали, външно. Като нещо друго, промених това, че може би станах малко по-организиран и спазващ някакви графици. Нещо, което винаги ми е било трудно и не се е получавало, и за сега горе-долу се получава. Така че, може би това е по-така важно. Да, не знам колко стана дълго това видео, мисля, че стана даже малко прекалено дълго. Все тая, ако сте стигнали до края на видеото, благодаря, абонирайте се, харесайте, последвайте ме в Instagram и в Facebook. Ще има линкове отдолу в видеото за тия две неща, две социални мрежи. На едната стримвам и пускам глупости, на другата пускам глупости. Така че съм доза глупости, последвайте ме в Instagram и Facebook. Благодаря ви, че гледахте и довиждане.